Здравейте, хора! Днес ще играме една много яка игра. Ето аз вече я играя всеки ден, почти всеки ден. И сега да влизаме! Ето е играта. Супер яка е. Ето, влезнах в играта. Да видим. Представи, бе. Тя има пистолет, бе. Абе, тя има пистолет. За утре да чакам реклами. Ето както видите, всички се всички са напили, май. Взимам това. Yeah, sure. Help yourself, dummy. Бум! Next time, learn some manners before you... I'll remember this insult. Count on it. You do that again, I dare you. Big guy. You better appreciate that, idiot. Те ме удрят. Ако стана. The crowd here looks so cheerful. I'd love to join in on the fun. Май чакайте да измием. Splish splash. That was surprisingly nice. Май очите ти са Splish червени. splash. О, чакай, бе. Oh, you need that? Sure, go ahead. Явре. Whoa, that was a rough nap. Ouch! Взем ти просто... No problem. I wasn't using it anyway. You are a natural Дай се businessman. ради просто... You must have a good reason for this. I trust you. Имам брава мишка. Cash money. И колко струва? Penny saved, penny earned. Oh, nice. Cash money. Така. Тя не е голяма. Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off. I'm fine with it if it helps you out somehow. Айде. You must have a good reason for this. I trust you. Айде. Oh, yeah, I guess I am getting in. I'm Ay, thrilled. You готова. definitely just improved my night. Ай. Ouchie! Аути, Марч. Ей. Аз какво съм все добре. Стиве. Чакайте такова татуировките.
Чакай ти такова, тия татировки, бе, баце. Айде. Само реклами. Рекламите после. Брати, добре ли си, бе? I don't like this violence. Чакай, бе. Ти хода разсиш, бе. It's not a big Се боря, ама тук в дискотеката няма болни. Ако се боря, всеки те погребам. cool gadget. Hope it helps you out. Добре, нямаш нищо, брат. Ти си последния, който се такова. И мисля това видео да приключи. И айде, чао. И айде, чао.